Здравейте, драги приятели! Аз съм Ильян Маринов от ForSales.bg и днес ви нося едно много интересно устройство, което е мултифункционално, всъщност върши работата на две различни устройства. Ако често говорите по телефона и особено в същото време шофирате, а пък и обичате да имате по-малко устройства, които правят повече неща едновременно, може би това видео е за вас. Така отдалеч, като го погледнем, прилича на мобилен телефон. Прилича. Но ще си сложа пръста до него. Имайте предвид, че пръстите ми са доста къси и малки. Искам да ви кажа, че е изключително малък. Но това не е просто мобилен телефон. Това е мобилен телефон, който работи сам по себе си като мобилен телефон, но и като Bluetooth слушалка. Нека ви покажа различните му функции, защото вярвам, че ще бъдете шокирани точно толкова, колкото бях и аз. Като го видях, си казах аха. След малко си казах аха. И след това си казах аха. Има батерийка. Махаме я. Тук има място да сложим SIM карта и също така виждаме една тонколонка. Слагаме батерийката, която изглежда малка, но всъщност като е сравните с цялото устройство, не е особено малка. И това нещичко сега прилича на един мобилен телефон, който, разбира се, можем да включим, защото работи. Има си и дисплей, клавиатура, ето, welcome, каза. И звук. Хубава музичка пусна. О, има си и светлинка на клавиатурата, не знам дали я виждате. Окей. Сега, от тук ние можем буквално да наберем някой и да му се обадим и да говорим. Слагаме му SIM карта, нали ви показа къде, слага се SIM картата. Имаме си зарядно, зарежда с микро USB кабел, но вие така ли нещо най-вероятно имате. Това идва в упаковката, можете го зарядите от лаптоп, от зарядно за телефон, от powerbank, от каквото и да е USB. И това работи като един абсолютно самостоятелен телефон. Не просто телефон, защото то си има. Момент да погледна. Телефонен указател, съобщения, история на разговорите, мултимедия, Bluetooth, органайзър, и настройки. Настройките имаме профили, час, време, настройки на телефона, сигурност. Двойна SIM карта, това вече не го разбирам. Свързване, настройки на разговори и възстановяване на първичните настройки. И това е един напълно функционален телефон, който има на практика всички функции, които имаха едно времешните Nokia. Само че е, ето, как да ви го покажа на дуанта ми, ето толкова малък. Повтарям, ръцете ми са много малки като за мъж. Така че, можем да си го използваме като телефон. Какво друго? Защо ви казах, че върши работата на две устройства в едно? Момент. Ако махнем капачето, можем да сложим другото капаче. И обърнахте ли внимание в началото, когато ви казах, че тонколонката му ето тук? Слагаме това капаче, слагаме и това устройство. И можем да си го монтираме на ухото, ето така. И си имаме Bluetooth слушалка, за да говорим по телефона, докато шофираме. Можем да говорим по телефона с това нещичко, все едно си нормален телефон, или да го свържем с нашия мобилен телефон, като просто Bluetooth слушалка. По който и да е от двата начина, работи. Затова ви казах, още от самото начало, че върши работата на две устройства. Да, със сигурност е малко по-тежко от просто една Bluetooth слушалка, защото има батерия. Вътре. Не е като Bluetooth слушалките, които са само слушалка, които имат малки батерийки, това си има батерия. И би издържал доста като Bluetooth слушалка. Има си тази пластмасова част, която, между другото, направена е да може да се маха, за да я обърнете, ако решите, и да се го монтирате на другото ухо. Но плюс е, че има тази пластмасова скобичка, така че да не ви падне от ухото. Да, може да се разхлаби малко, но чак да падне трудно. Така че, на практика, Bluetooth слушалка или изцяло отделен телефон. И това е въпрос на избор. А защо не пък и двете неща едновременно? Сега, може би няма особен смисъл да имате втора SIM карта и тя да бъде сложена тук, а пък другата да ви е в нормалния телефон и да го използвате като Bluetooth слушалка, а пък в същото време пък може да е бекъп телефон. Знам ли? Всеки има различни нужди и различни идеи. Батерията е ето това нещо. Не мога да ви кажа колко издържа,
но вие сами можете да го проверите в уебсайта. Така като я гледам, не е много малка, имайки предвид самия размер на устройството, така че ще издържи известно време. Интересното е обаче, че SIM картата не е стандартна. Или е стандартна? Да, това май е стандартен размер SIM карта. Аз мисля, че е от малките. Странно, стандартен размер SIM карта. Доста голяма тонколонка, дупчета за ресетване и пълна клавиатура с букви, за да можем да пишем SMS-и, ако решим, или да се запаметяваме телефонни номера и да можем съвсем спокойно да кръщаваме контактите си с техните имена. Не е като QWERTY клавиатура на компютър, определено не е най-практичното нещо на света, ако решите да пишете SMS-и от тук, но в една трудна или кризисна ситуация, със сигурност ще се справите. И особено, ако имате малко по-малки пръсти. Ако имате огромни пръсти, да, бутоните за вдигане и затваряне са по-големи, така че пак ще се справите, но да пишете SMS-и не ви съветвам. Както и да, идеята ми е следната. Това е нещо, е супер просто за употреба. Можете да го зарежете навсякъде. Може да ви избави от трудна ситуация, когато телефона ви умре, а може да бъде достатъчно практично устройство, докато шофирате или сте в движение, да можете да комуникирате с който трябва. В същото време, разбира се, както повечето наши продукти, е изключително бюджетно и вярвам, че вас също ще ви впечатли, а пък и някои хора си взимат нещо подобно като за бекъп, като за странна ситуация или имайки предвид и размера му, буквално можете да се опуснете в раницата или в чантата или в каквото там носите и да не разберете, че е във вас. Само да кажа, не съм съвсем сигурен, защото тук има нарисувана SIM карта, където да сложите долу, в долния слот, а в горния microSD карта, но в същото време има два IMEI номера, което според мен означава, че можете да сложите долу SIM карта и горе SIM карта, или горе вместо SIM карта можете да сложите microSD карта за памет. Сега, не мога да го потвърдя на 100%, защото от една страна има два IMEI номера, което се случва само когато телефона поддържа две SIM карти, а от друга страна тук е нарисувана microSD карта на втория слот. Но и тук пише два IMEI номера. Най-вероятно работи на този стандарт, при който можем да сложим в един слот SIM карта или SD карта, а в другия само SIM карта. Шокиран съм. Както ви казах, бюджетен продукт е, не струва колкото мобилен телефон наистина, въпреки пък, че е. Мисля, че само Лисо Фенерче, ако беше Фенерче, вече ще е абсолютен хит това нещо. Но са брутални продукти, които китайците измислят и благодарение на 4sales.bg достигат и до България. Вместо да купувате от съмнителни сайтове с идеята, че след един месец може и да пристигне, може и да не пристигне, и то с неясна цена за примерно ДДС, което сега трябва да плащате, в случая можете просто да си го поръчате от нас и да си го използвате както намерите за добре. Ако ви е интересно и искате да научите още допълнителни детайли за този, не знам как да го нарека, може би мобилен телефон или микрофон, можете просто да отворите описанието под това видео. Там ви оставям един линк към нашия сайт, към този продукт в нашия сайт, където можете да го видите, да му видите всякакви технически характеристики, да видите актуалната цена, защото в момента е на промоция. И ако решите да си го купите. Ако решите да не си го купувате обаче, имам един куп други джаджи, подобни телефони. Просто този е най-малкият, симпатичният, мултифункционалният, който аз видях в склада и реших да го донеса тук в студиото и да ви го покажа просто. Окей? Също така, ако сте нови в канала, моля ви, абонирайте се, кликвайки върху червеното лого на 4sales.bg и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа, защото както виждате, всеки път ви носим различни и интересни джаджи, които могат да ви помогнат. Аз съм Илиан Маринов и до нови срещи. Чао!